Моля ви се, сега това са спекулации, това, което правите. Не бих искал спекулации и внушения да коментирам. Добре, нали сте наясно? Но от друга страна, нещо, което е важно, което на няколко пъти по време на предизборната кампания го казах, на този въпрос ще отговоря. Аз и до сега съм ходил в Брюксел и ще продължавам да ходя като председател на Движението за права и свободи. За нас тези избори бяха много важни, защото ценностите на Европейския съюз са ценностите и на Движението за права и свободи. И от тази гледна точка, за да се подчертае важността на избора и на тези избори, и на европейските избори, председателят на Движението за права и свободи беше и водач на листата.